И продължаваме насам. Още 1000 рубли. И още 1000. Аз вече им загубих бройката. След малко ще броим. И още 100 евро. Благодарим много. Маса номер 9. И родители, масата на родителите на булката. Кунка леля на булката. 200 лева от кунка. Ахриана. Страхотно име, първа братовчетка на булката. 200 лева е от нея и живот и здраве. Юсиин и Лейля от Пордим. Добре дошли. 500 лева от Юсиин и Лейля. Брата на булката, Левен и Джани. Хубава двойка. Живот и здраве и 1000 лева от брата на булката и Джани. И майката и таткото на булката. 1000 лева е от тях. И какъв ще е поздрава за тази маса? Има ли желание? Слушам. Цялата маса. Оркестъра, по ваше желание. И яких, да. И таткото на булката. Здравейте и на вас. Сашо и Мими, първи братовчет на булката. 100 лева от тях. И да са живи и здрави, най-важното.
Марчела и Калин. Калин, е той букета, колко булката? Първа братовчетка на булката. 100 лева е от тях. Чичото на булката. Мехо и Муца. И да отворят най-хубавия магазин в Ешекмала. Дай, дано, дано. И 6 бебета от него. Що точно 6? Харесва ти цифрата. Добре. Чичото на булката, Юсни и Гюла. Стои 60 от тях. Да са живи и здрави. И 5 бебета. Аз викам да не ги сборуваме, че 6 и 5 станаха 11. Много пари и щастие. И много живот да им се радват на парите и на щастието. Юли и Мариета. 100 лева от тях. И да са живи и здрави. Поздрава една девятка за масата. Идваме. Паци след малко ще го изиграе. Да се обичат цял живот от тях. 200 лева. Любовта ще спаси света. Благодаря ви. Марио и Камелия. 100 лева от Гърция, както виждам. И още 90 лева. Баба Юкса. Здравейте! Пересе от сърце за здраве! И много щастие! Любов, от любов да не се отърват! И един от друг!
солта на живота. Ивана, ех, любов, любов за тая маса. На сърце ми, на сърце ми, стар мерак лежи. На сърце ми, на сърце ми, стар мерак гори. Дали има, дали има, негде по света. Дали има, дали има, лек за мера. Най-много любов. Бате Ариф и кака Ивка. ₽120 от бате Ариф и кака Ивка. Тяхното пожелание е бебето, каквото и да излезе, важното е да е живо и здраво. Неджби и Баска. Чичо на майката на булката. Муджи Неджби. С 32 години брак са, те да са поне три пъти по толкова. Най-малко. ₽200 от тях. Дядо Тахир и баба Гюбишка. Леля на майката на булката. ₽100 от тях. Какъв ще е вашия поздрав? Какво? Каратовци. Така? Джинсът е каратовски, нещо турско за тая маса. Е, това вече го чухме.